Здравейте! Днес искам да кажа нещо много важно. Свикнали сме, че хората, които имат заболявания на черния дроб и на жлъчните пътища, задължително трябва да са имали жълтеница или да спекулират с употребата на алкохол. Но става така, че доста често има хора, които не пият, не са изкарали жълтеница, но въпреки всичко имат омазнено увеличен черен дроб. И много често не се замисляме, че лекарствата, които приемаме, ежемесечните или при грип и настинки, които са с химия, и най-вече зеленчуците, които употребяваме от магазина, не са домашно лично производство, са пълни с химия и с нитрати. Имайте в предвид, че хора, които наблягат наистина на копешките плодове и зеленчуци, може би поемат повече химия от хора, които употребяват домашен алкохол, лично направен, в който няма химия. Затова ви обръщам специално внимание. Всеки един трябва да започне да лекува и пречиства черния си дроб във времената, в които ние живеем. И в момента ви показвам продуктите, които съдържат силимарин и лекуват и възстановяват, пречистват черния дроб от цялата химия, а черния дроб е пречиствателната станция на нашия организъм. Представям ви маслото от бял трън на българската фирма Силтона. Има филтрирано олио, което става за салати и за пиене, нефилтрирано, което е гъсто с концентрация на силимарин. Има тахан от бял трън и брашно от бял трън. Разфасовките са 250, 500 и 1 кг. Може да се добавя брашното, да се добавя, с него не се меси, към закуски, мюсли, кисело мляко, към салати. Може да се добавя също така към сосови, към ястия, към готови направени супи. Филтрираното олио остава и за салати, като съответно цените са 20 лева за литър, 17 лева за 750, 12 и 6 лева, тахана е 8 лева, брашното е по 7,50, по 14 и по 24. За поръчки може да ми се обадите на телефон 038 36 4375. Изпращаме по Еконт и по Спиди. Обърнете внимание на черния си дроб, лекувайте се, за да бъдете здрави и щастливи възможно по-дълго време. Хубав ден!